Предложение от Зора. С климатици Finlux вие избирате времето. Те притежават висока ефективност на охлаждане и отопление при най-ниска консумация на електроенергия. AMQ Клима. Специален сертификат за качество и надежност. Единствен изграден нагревател на външното тяло. Климатици Finlux. Достъпен лукс за всеки. 20 години търговска верига Зора. Нашите потребителски кредити. Просто ги е страх да не ги смените. Потребителски кредити от Банка ДСК с по-ниски лихви. Размер до 35 000 лева и изплащане до 10 години. Банка ДСК. Доверието е взаимно. Когато Ферада Ликто! Сантанико Пандемониум! Пълен контрол над действието. Вече може да отлагаш, записваш и слагаш на пауза телевизионните предавания. Да, добре. Да догледам филма, ще извънна. Цифрова телевизия с перфектна картина и звук. Viva.com TV. Все едно си там. Уф, трябва ли да си висок, за да играеш волейбол на Олимпиадата? Може да не съм висок, но имам ниска лихва от Фибанк, фиксирана за 7 години. Жилищен кредит от Фибанк. Генерален спонсор на Български олимпийски комитет.